Чакай, той се разпочава. Чакай, че не се разпочва си ти едно. Чакай. Дани, какво правиш? Бобче, какво правиш? Не снимам, не снимам. Я... Чакай, само да дигнем малко си. Чакай, ти. Какво правиш, Бобчо? Чакай. Усмихни се. Да, усмихни се малко. Защо го като? Дай да го разкочем. Чакай, че сега си. За този празник родните производители отговарят на конкуренция с блъскави гердани, цветни животинки и разноцветни гривни. Видяхте колко шара на пазара на мартеници и тази година и Даниеле, какво правиш? Какво правиш, Бобчо? Подали на търговците обаче... Вени, хайде, слагай го. За съжаление, очакванията не са по-добри за тази година и за този празник. Докато разбрахме средната цена на мартениците около 20-25 стотинки, ако мога да търговците и производителите са 6 лева на ден, то очакванията са през тази година да бъдат но дали ще се оправдат тези негативни очаквания и тенденции, предстои да разберем през следващата година. Това е сега от нас. Начин да ни напомнят да се издължим към държавата. И аз служим шапката пак. Той е за шала. Бени.